Ai. Не е много близо. Е. Какво значи не е чак толкова? Е, там горе. Значи, де си? Минава се. Там горе се качва и тя горе е там некъде. Нали? Това ако е близо. Муратово. Да. Тук имаш ли възможност, като правя видео, да снимам? Аде си, като правя видео, има ли възможност да снимам? Да. Върху кое? Има една бяла точка. Ама тя не показва, че снима. Ми някаква снимка да излезе от нека. Не излиза. Я така да искам. Е, тук натискам, ама не се получава. Що мислиш, че не се получава? Получава се? А, смяташ ли? Не усещаш ли вибрация? Не. Дали е вибрация? Добре, е, ти си нашата... Нашият ум, нашата съвест, нашият разум. Колко е кристална водата? Как да... Не, как да пиеш, като отгоре се движат овце? Как да е мера? И тук вече се отделяме, това е нов маршрут. Вече се отделяме за окото. Сега ще видим на кое око прилича. На моето, на Снежето или на Деси? Окото. Предполагам, че на моето, защото моето око е пъстро-зелено. О, там вижте каква красота. Розово. Вляво. Да. Да. Ето бе, пътеката, не виждаш ли? Да, там ни е хора.
Да. Там има и бъбрек. Ето го Кантариона. Прецъфтял. Прецъфтял ли? Изгорял. А, тук е една малинка. Искате ли да видите една малинка? Ето я. Ето я малинката. Видяхте ли? Знаете, видя ли? Ева да видиш плода. Ето. А, да. Да. Добре. Тук е магистрала. Не, не, нагоре се. Окото. Да, те са ходили на окото. А това е, те отиват там на... Чай, че му забравих името. Муратово езеро, да. Това е маршрута там за Муратово. Странна група. Испания. Испания. Нямат ли си върхове там да изкачват вулкани? Кое е това? Гинекологичният кабинет е с нас. Акушеро-гинекологичният. А, ние стигнахме ли го? О,
окото. Той е наистина като моето око. Вече си документиран. Чакай, аз да се документирам. Я, момент. Не знам какво се вижда, Снежа. Виждаме ли се? Не знам какво се вижда. Добре. Малко го раздвижи. А? Да, бе. То е затворено, не е много чисто. Заблатено е. Заблатено е и няма такова, няма оттичане. Ма те, и езерата са така, те нямат оттичане. Е, тука може би като прелее и тука се оттича. Да, и отива в... се включва в оная река. Ето го. Окото. Окото ли пише там? Добре. Сега ще включим компаса да видим каква не е морската височина. Тук някакво интересно цвете. Или това е пак кантарион. О, това да не е червен кантарион, бе. А? Това да ти кажа е червен кантарион. Медбричен. Е, медбричен. Светял жълт кантарион. Сгорял. Смяташ ли? Като семе нещо такова. Според мен е червен. Точно тук.